Виж си масите, масата с греди, готова е с количката на продавача. Голямата маса. Обърнете внимание на краката. И също така вижте ефекта. Постави ръката си играч номер 1. Това е цялата таблица, но както ние го виждаме, ето къде слагате косата и лицето си. Камера 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 2 и 1. И така, играч 1. Много добър играч 2. Много добър трети играч. Много добър играч 4. Много добър играч 5. Играч 6. Играчът е. Играч 9. И разбира се, последният играч 9 и последният играч. Значи това е 10-9. Добре. Така че това е цялата система. Карти и цялата маса за първи. Има един голяма маса. Разгледайте. С една голяма част. Това означава, че хората не могат да блокират картите, когато играят. Така че, ако стоят така, ще играят с телефоните, чиповете, всичко, но няма да държат ръцете си върху картите, защото е много трудно да пазиш картата си през цялото време с една голяма дървена дъска. Много е просто. Така че това е най-добрата конфигурация за рентгенови лъчи с тази голяма дъска. Гигантският рентгенов четец за Холдъм ви позволява да играете дори умаха с рязане от дилъра. Това беше всичко.